Бизнесът търси хора с умения. Образованието обаче подготвя по програма. Последствията от липсващи и неразвити умения вече се вижда навсякъде. В екипите, в изпълнението, в адаптацията на младите хора и в начина, по който работим с технологиите. Кой подготвя хората за бъдещето? Къде се развиват уменията за бъдещето? Какво ще се случи, ако образованието и бизнеса продължават да работят отделно? Ето за това ще говорим на 25 юни. За разминаването между училището, университета и пазара на труда. Ако искаме различни резултати, трябва да започнем различен разговор. Аз съм Ади Конедарева. Очакваме ви!